От Грация Симона Иванова. Благодаря, Симона. От Гърция Хариса Вито. Моля, посрещнете от Светкавица Търговище Василена Чавдарова. Сега от Гърция Хрисула Салеви.
Ωραία, πολύ καλή, πολύ καλή. Πότε είναι θα αναβαίνω. На пето място Станислава Колева. Моля всички треньорки при грешка на грамоти да дойдат след състезанието, защото сега ако спрат цялото състезание, за да напиша грамотата, няма да е честно до всички родители и деца, които чакат. Благодаря ви. Шеста – Елеонора Пълчева. Седма – Калина Владимирова. Благодаря ви. Сега ще наградим международното класиране при мъже. На първо място Мира Башова, Едър Елит. На второ място Крисула Салепи, Олимпия. На трето място Криса Вито и Михаела Лава. Много на момичетата от Гърция се усмихват. Тези от Търново не знам защо не. Усмихки, момичета. Благодаря ви. Сега ще помоля всички родители и деца да се качат нагоре, просто малко да се вместят специално тук, където са подаръците. Тези хубави търновски паковци, където си говорят. Те не стига, но се абсолютно. Що ви докарат? Браво, това беше много добре. Сега ще помоля аплодисменти за нашата съдийка от Гърция. Аплодисменти, Ники Стани. Цялата ни съдийка ще нашите количка. Благодаря много сега. Заповядайте треньорките. Паковците, които тренираха децата, не спадат към треньорките. Айде смело, вие сте най-важните хора. Ето тук в средата. Нищо го изчистим след това. Ще бъдем аплодисменти за най-важните хора, които тренират. Деца, виждате ли се тренировките? Да няма ли същи? Тук ли са? Браво. Неспиращи аплодисменти в този момент, моля ви. Искам да ви кажа относно подаръците, че освен традиционните неща, всички гимнастички от Едър Елит събраха играчки, такива, които просто са изоставени без приятели вкъщи, естествено най-хубавите играчки, донесоха и подготвиха за всички деца да в тези играчки намерят нови приятели.
защото нашите деца бяха вече пораснали за играчки. Дупница. Последните 12 часа колко пъти. И естествено Едър Елит. С това приключихме мили деца. Надявам се, че сте доволни. Благодаря за вашата игра. Довиждане до утре на всички.